Здравейте! Предполагам доста от вас слушат музика. Независимо дали чалга, дали рап, дали рок, няма значение. Но откъде идват тези песни? От певци. Да, те имат своя страна, имат свое име. Така. И тъй като миналият клип за хейтерите не се получи, пробвах го, не се получи, защото явно всеки е хейтър. Но мисля, че един ваш познат ще ни помогне. Мога да ви го пусна. Но как се казва този човек? Наско Firefox или както той обича да се представя. Добре, нека да пуснем якият клип. Firefox. Днес ще говорим за хейтъри. Да, точно така. Хейтъри. Сигурно сте разбрали от заглавието. И да започваме. Първото нещо е: аз не харесвам хейтерите, защото те пишат лоши коментари, не харесват видеята. Значи този човек Наско, или той изобщо не е човек. Знаете ли какво казва в момента? Аз не харесвам хейтерите, защото те пишат хейтърски коментари. Добре де, ти явно си... Можеше поне да обясниш за какво е хейтър, защото явно доста хора не знаят и под доста хора имам преди тебе. Много ясно, хейтър, омраза. За много ясно, че те ще пишат такива коментари. Ама така го казваш и такова ти изражение хората не могат да го видят, защото го пускаме и така. Да. Надявам се всъщност да се чува той. Просто такова ти беше изражението, аз те гледам на клип. Такова ти изражението, направо не мога. Така го каза, все едно ти самия не знаеш за какво говориш. Разбираш ли? Така, нека да продължим страхотен clip.jpg или по-точно телефон. Нека да продължим. Харесват видеята и не обиждат. Има ли смисъл да го правят? Щом не го харесват, да не си го харесват. Не е нужно да пишат. Палец нагоре, ако сте с мен. Ако някой хейтър гледа това видео, моля да разбере. И ако успее да хейтва хората, аз това ще го оценя. Имах един стар канал, в който качвах игри, но вече този канал си замина. И имаше някакъв, дето постоянно ми даваше палец надолу. Първо, хейта до някъде е добро нещо, защото така ти нямаше да разбереш, че е покук, но има такива хейтери, които и да ги харесва, пишат такова. И брат, ако си мислиш, че YouTube са сложили дислайка само заради хейтерите, не си познал. Дислайка означава, защото не ти го харесват. Разбираш? Щом някой ти дислайкне клипът, не значи,
че е хейтър. Не знам дали мислиш, че всеки не е хейтър пише само лайкове, защото това се едно на сила да те кара да ядеш мусаката на майка ти, която тук що тя прави. И да. Явно за теб е това. И мале, как го каза това, аз ще го оценя. Какво като го оцениш, ще си някакъв такъв, който да оценява. Аз ще го оценя, Господи! Господи! Той трябва да ми го оцени, защото ако той ми го оцени, това всичко ще е яко. Направо, човек, просто някакво ти кажа. Ба изобщо. И така, нека да позволя да ви кажа онзи канал, къде той снима. Той май си изстрел клиповете и казва се Afun BG или Afun Videos, не знам, едно от двете. Имаше един, който се ми даваше дислайк. Мисля, че вече ме чухте за кого говоря. Тъй, че да. Просто тези неща, където ги развиваш, са много смешни. Просто толкова се смея на този клип, направо няма повярваш, брат. Та, нека да продължим с всякия клип. Тоест, обратното на лайка. Да. И за сега на този канал не са ме хейтвали. И дано това не се случи. Надявам се вие да сте с мен. И ако искате да помогнем на хейтерите да осъзнаят, че не е хубаво да ни дразнят, защото ние си правиме видеята, защото ни харесва, защото на другите и харесва. И смятам, че няма нужда да ни хейтват. О, мага, бе! Това вече ме разби. Това е меме. О, мага. Мале, как го каза, нека да помогнем на хейтерите да осъзнаят, че не е хубаво да хейтят. Това звучеше като някаква компания за дарения на кръв, ама каре. О, мага. Не се базикам с това на кръвта. За кръвта, къде на даренията. Това е много хубаво нещо. Ама как го развива се едно някаква кампания, където, да, просто така говориш, все едно си някакъв репортер от нова телевизия. Нека да помогнем на хейтерите. Сериозен ли си, бе, бат? Сериозен ли си? Просто някакво да ти кажа. Всъщност и вече разбирам, че ти каза поредната лъжа. Защото на нас ни хареса. Значи в нещо преди тези деца се снимаха влоговете. Нищо лошо. Ама сега си мисля, че ще изкарат супер много
Пари от YouTube! Значи в България това е почти 0% да се случи. Дават ти само някакви стотинки, ако си в Калифорния, т.е. в Америка, къде ще ти дадат много пари. Ама чакай, са да пътуваш и са да отидеш в Америка, ти дадат пари. Ама с някои стотинки няма да отидеш никога там, тъй че всичко ти е развалено, брат. Всичко. Буквално. Не мога да... Не мога... Let's do this. Защото на другите й харесва. И смятам, че няма нужда да ни хейтват. Това е за сега. Да. Това беше за хейтерите. От следващия клип. И ако искате да помогнем на хейтерите да осъзнаят, че не е хубаво да ни дразнят, защото ние си правиме видеята, защото ни харесва, защото на другите й харесва. И смятам, че няма нужда да ни хейтват. Това е за сега. Да. Това беше за хейтерите. От следващия клип. О май гад! Това вече... това вече... Доста смешно, брат. Добре, да. Уж не било да се смея на това. Признавам, че това е просто някой дете, което иска да махне всички хейтери. Ама, трябва да признаете, че е малко смешно това, което го прави. Често ви казвам. Това е доста смешна, хора. Но, сигурно се питате какво общо има от музиката. Сега разбираме, че за някои случаи той Наско не става за влогър. Но пък той е певец и сега ще ви пусна една моята любима песен на него. Така, нека да пуснем. Да. Боли ме. Боли много. Отхвърли се. Боли ме. Помога. Помога повече. Отказвам се. Да. Боли ме. Боли ме. Аз съм дядо Метал. Дядо Метал. Дядо Метал. Дядо Метал. Дядо Метал. Дядо Метал. Аз съм стар. Велик. Много стар. Дядо Метал. Откри. Едни пари. Съм дядо. Дядо Метал. Открих пари. Да. Нали?
Дядо Метал. Дядо Метал Евелин. Така, хора, видяхте един много як монтаж в кавички. И видяхте супер якия монтаж с супер яката музика брат. Да. Чакайте. Той има и клип, където е за албума му. Нямам търпение да му излезе. Той всъщност вече е излязъл, ама сигурно е касетка с Тинки Уинки. Сигурно. Нищо не се знае. Аз съм Дядо Метал! Дядо Метал! Дядо Метал! Дядо Метал! Дядо Метал! И така, ще дам линк за песента му. Аз съм стар. Велик. Не глупости, няма му давам, защото вие ще го нахейтите от всякъде. Едни пари. Ето, точно, ето, Дядо Метал. боли ме, ето. Добре, и чао хора. Да.